за тежките престъпления и леките наказания, за убийците не само по улиците, ами и в заведенията, и в градинките в България, и за решенията на съда. Тема от тук в денят започва. 6 минути след 7:30. Добро утро и добре дошли на двамата ми гости. Ботьо Ботев, криминалист, и разследващия журналист Слави Ангелов. Преди да започнем темата, поставяме въпрос за това справедливи ли са присъдите у нас, след като за убийство се дават 4 години лишаване от свобода, а в Великобритания поне 15. В следващите минути ще ви припомним случая с 19-годишния Емил Ботев, който беше наръган смъртоносно от чужденец в столичния квартал Грубляне преди година. На първа инстанция съда постанови точно 4 години затвор за извършителя Мейсън Кристофър. Мотива – британец се е защитил още в следващия репортаж. Аз една година чакам детето ми да се прибере вкъщи. И за съжаление обаче не се прибира. За последно Емил си бил вкъщи на 10 юни миналата година. Вечерта е излязъл и повече не се прибрал. След сбиване в столичния квартал Горубляне, бил наръган смъртоносно от британеца Мейсън Кристофър. Ние предполагахме присъдата да е не по-малко от 20 години. Защото обвинението на прокуратурата за това деяние е от 10 до 20 години. Ние очаквахме да получим максималната присъда. Но за жалост извъртеха нещата и виждате какво стана. 4 години за едно убийство. Това е една подигравка. Лично за мене. Лично за мене по този начин съдът, да не бъде малко груб, стимулира убийците. По този начин. За жалост. 4 години за един човешки живот са нищо. И просто чувството е, че в България можеш да убиеш човек и да остане всичко безнаказано. Не минава и ден, в който почернените родители да не дойдат в градинката, където е бил наръган синът им. Преглъщат с болка сълзите си и се надяват, че все пак ще постигнат справедливост. Както виждате, ние се намираме в един парк, в който вместо люки и катерушки, тук има паметни плочи. И за съжаление, парковете ни се превръщат в това. Къде са децата? Няма. Страшно е и е много жестоко. Тормоз за нас продължава. Един път, къде го преживяхме загубата на нашето дете, втори път продължава тормоз от страна на съдебната система. Защото не мога да получим ефективната нормална присъда за това нещо. Ако трябва да бъда честна, една доживотна присъда би компенсирала по някакъв начин загубата на сина ни. След като ти отнемаш човешки живот, това значи, че според мен е, че и твой живот трябва да си замине. След като не може да дадеме смъртна присъда, поне да бъде доживотна. Един български живот на едно българско момче не е за 4 години оценка. Убеден съм, че европейското правосъдие, то е толерантно правосъдие в името на истината, там на целта на наказанието е да превъзпита, не да унищожи жестоко извършителя, но все пак то трябва да е справедливо. Във всички случаи едно убийство в Англия и в Германия такова не може да бъде наказано по малко от 15, минимум 20 години. Така че тази присъда е несъразмерно лека дори за европейските стандарти. Имам някакво притеснение. Може и да не е така. Че нашето членство в Европейския съюз, уважението им към европейските държави и европейските граждани, някакси, да не кажа, страха на някои магистрати от това, че съди английски граждани, е причина за това нещо, което абсолютно не бива да се допусне. Точно защото сме част от Европа, смятам, че правосъдието трябва да бъде по-строго. Защото ако това нещо се случише в Англия с български граждани, дали щяха нещата да се случат по този начин, не ми се вярва. Следващото заседание е насрочено за 13 юли. А ние ще продължим да следим дали родителите ще получат възмездие след обжалването на присъдата. 4 години за убийство, това е подигравка, чухте, каза бащата на Емил.
Кой е виновен? Адвокатите ли ни са много добри? А прокуратурата ли ни е прекалено неангажирана? Или съда е милостив? Вижте, в конкретния случай самата присъда аз много не бих я коментирал, тъй като самата прокуратура промени обвинението. И в крайна сметка този англичанин беше осъден за убийство при неизбежна отбрана. Но за мен беше много показателна реакцията на близките в съда. Аз толкова остра реакция не бях виждал от много време. Имам предвид приятелите на момчето. В самата съдебна зала срещу самите съди. Това е много показателно за острия дефицит на правосъдие в България, който се е натрупал твърде много в последните години. Подкрепяте ли тезата, това, което каза адвокат Марковски, че родният съд изпитва някакво притеснение да налага най-тежки наказания на чужденци? Случаят би трябвало да се разглежда в една комплексност. Близките, естествено, каквото и търсят възмездието, но каквато и да бъде присъдата, те ще бъдат неудовлетворени, защото болката, мъката, тъгата няма да премине с наказанието, което ще получат. Едно възмездие, да. Въпросът е какви ще бъдат отенеците в обществото. Като цяло, действително за един такъв случай, аз разсъждавам от гледна точка на това, което така повърхностно съм запознат, не се знае какво е в корите на делото. Те са много съществени, тези неща. Но 4 години наистина за едно такова убийство е прекалено ниска присъда. Сега, ако се тълкуват нещата от гледна точка на неизбежна отбрана, има проблеми, въпроси като фактология, които са били по това дело, които изразяват поне известни съмнения дали наистина е така. Аз не мога да се обясня, че един човек, който, ако това е така, е привикан на помощ при скандал на свои приятели с оръжие и той, отивайки там, взема средства, които ще употреби, по-специално ножови, самата презумпция, че той тръгва подготвен за това, значи, че ще ги използва пред една ситуация, както се е получило. Сега не мога да се съглася при тази фактология, че тук може да се тълкува, че разбира се, ситуацията не може да се прецени точно какъв се е получил на местото, но разсъждавайки в този аспект, ако наистина има факти и доказателства за неизбежна отбрана и ред други неща съобразени с закона, такава може би е оценката на съда, за да се стигне до такава присъда. Наказателната превенция, тя е политика на всяка една държава. От гледна точка на морал, култура, традиции и така нататък. Действително, наказанието е с цел не да се унищожи човека, да се превъзпитава. Отделна страна е доколко може да бъде превъзпитан един такъв човек, който е потенциален убиец, след като посяга на при една такава ситуация. Така че въпросът е твърде комплициран в този случай специално. Добре, да, ако излезем от случая Семил Ботев, в Пловдив преди дни имаше така подобна съдебна ситуация пак с чужденец. Слава го без жертва на пътя. Там делото условни присъди получиха двамата шофьори, които, нарушавайки правилата за движение по пътищата, причиниха катастрофа, в резултат на която 16-годишна ученичка беше ударена на автобусна спирка в Пловдив и сериозно ранена. След това районния съд в града даде на гръцкия студент Христос Баскос 2-годишна присъда с 4 години изпитателен срок, а другия подсъдим по делото, Васил Калев, беше също осъден условно на 1 година с 2 години изпитателен срок. Как е възможно при доказано престъпление или поне закононарушение да си говорим изобщо за условни присъди? Значи, мен този случай ме смущава много повече, отколкото убийството, и ще ви обясня защо. Защото за убийства
В България се получават често и тежки справедливи присъди. Докато за пътни инциденти, често са жертви, присъдите са почти винаги условни.